Будеш ги, мамо, в ръката си? Будеш ги. Много късмет ти желая. Заповядай. Мерси, няма глава също тази. Мерси, нямаше нужда. А това е ваш мамо? Да. А ти да бе на ова? Довиждане. Ето, види, това ме подарък, не ти пожелавам да идеш пак. Да. Ти да ги отгледаш, да се че живи и Това здрави. е най-важното. Чакай аз да изляза. Айде. Аз ще снимам, аз оставах да снимам. Да не се виста? Ако не, ще да нагоре, че се стане. Аз съм ги прибрала. Довиждане. Хайде, бай. Ах, Бай. чакала да. Айде. Къде ни е бебето? Няма го бебето. Сега взимаме бебето, вас ще оставим тук. Айде, Иджина, и теб да те снимам малко. Ana, araba nerede? Baba yukarıda. Taşo. Birazcık alayım bebeğim. Gel dur burada. Taşo. Haydi teşekkür dakika alayım. Buradan geçeyim.